деца да представим творци от цял свят, като им предоставяме възможността да покажат тяхното творчество в нашите галерии в Лондон и Париж. Може да се включите в групова изложба или да направите самостоятелна изложба, в която ние ще се постараем да представим вас и вашето творчество в рамките на една седмица в Лондон и две седмици в Париж. Предлаганите от нас пакети включват транспортно произведение дали между нашите галерии в Лондон и Париж, официално откриване на вашата изложба с коктейл пълно заснемане, реклама в социалните мрежи и местни издания, както и специално дарена страница на вас и вашето творчество на нашия уебсайт. За повече информация за предлаганите от нас услуги, посетете нашия уебсайт адрес www.artgalleriesyourope.com. Ако имате желание и интерес да представите и да продавате творбите в нашите галерии, първо се регистрирайте на www.sellartworksonline.com. Ако имате някакви въпроси или нужда от помощ или повече информация за участие, не се колебайте да ми пишете на londongallery@artgalleriesyourope.com. Аз съм Александра и ще бъда вашия личен консултант и ще ви помогна да представите творчеството си в Лондон и Париж.